Ich bin von Kopf bis Fuß aus Liebe eingestellt. Ich kann lieben nur, umsonst gar nichts. Това е едно тъжно стихотворение за любовта от големият, но позабравен немски поет Торстен Липсток Айхендорф, роден на днешния ден преди 180 години. Предаването е Култура БГ, аз съм Димитър Стоянович и даваме така най-сърдечни трепети към учениците, които днес на 15 септември ще или вече са прекрачили прага на любимите си училища. Ние обаче няма да си говорим за училища, а за фестивали. Първата ни тема е свързана с фестивалите и как те оцеляват в условията на криза. Наши гости и вече тук са Найо Тицин и Сава Димитров, на които казвам добро утро и веднага, примерно, към Найо задавам въпроса, как се оцелява в едни такива условия, когато цял свят, в цял свят фестивалите пропадат. Гутен так. Гутен так. Това е изпитание. Да провеждаш фестивал в тази година, 2020 година, е изпитание за тези, които го правят, защото трябва да си много адекватен на времето, гъвкав, да измисляш нови варианти, ако държиш да фестивала да се случи. Ако очакваш да работят нещата, както до сега са работили, просто няма да се случи. Подобен въпрос ще задам и на професор Димитров само след броени минути. Ще говорим за фестивали и в следващия разговор, който ще бъде воден от Александра Гюзелева. Здравей, Дими! Фестивал на документалния исторически филм ДОК започва в Бургас. Ти си много свързан с този фестивал. Ти си един от създателите и организаторите. Но аз като страничен наблюдател мога да кажа, че трейлерите, които видях на филмите, които ще бъдат представени и ще бъдат и в конкурсната програма, са безкрайно интересни. Много бих искала да видя всички тези филми. Хубавата новина е за гостите и жителите на Бургас, че те ще имат възможността да ги видят, кой ще спече или кой ще получи наградата, ще разберем. Но за филмите и за смисъла на документалното кино, за тези силни послания на филмите, ще си говорим с Атанас Киряков, който е председател на журито, малко по-късно. А Дими, само искам да те питам, защо започна на немски? Това е спомен от немската гимназия ли? Ами нещо ми понякога ме тресе тока и започвам да рецитирам и се сетих, че е роден днес. Добре, аз казвам също на добър час на всички ученици и учители и на родителите на учениците също днес. Точно така, на добър час казваме на клетите си деца и децата на нашите близки. Къде намираме Даниела Лалова, се питам днес. Здравейте, зрители, намираме се в момента в зала България, където започна фестивалът Софийски музикални седмици и това е 51-то му издание. Малко по-късно в предаването, когато отново се включим, ще разговарям с доцент доктор Момчил Георгиев, който е директор на Софийски музикални седмици и ще ни разкаже повече за акцентите тази година в програмата, какво непременно трябва да посетим като събития и как се справя фестивала предвид създавата се малко по-рано през март месец ситуация с COVID-19, така че ни очаквайте. Очакваме те, Дани. Благодаря ти. Какво ще ни покажа днес от Варна? Ще чуем от Ива Георгиева. Здравей, Ива! Здравейте! Още един фестивал във Варна. Можем да кажем, че това е един интензивен курс по късометражно кино, който започва тук днес. Защо интензивен? 128 заглавия ще можем да видим в следващата седмица тук в фестивалния комплекс на входа на Морската градина. Курс, защото ако видим дори само малка част от конкурсната програма на този фестивал, със сигурност ще излезем от кинозалите с много повече познания за необятния свят на историите, разказани чрез филм. За какво всъщност става въпрос? Днес се открива 17-то издание на Международният фестивал за късометражно кино в Двореца или In the Palace. Много български филми са селектирани в тази годишните конкурсни програми. Ще видим, разбира се, и много чуждестранни филми. Някои от тях вече са получили сериозни признания от различни световни фестивали. Всичко това обаче и още ще научим малко по-късно в предаването от директора на фестивала, господин Цанко Василев. Благодаря ти, Ива. Ще гледаме с интерес, но преди да продължим пък ние тук в студиото с първите ни гости, нека да видим и няколко акценти от културния фиш за днешния ден. Има късмета да се срещна. Как ще я да пренеса всичко това? Края на работния си ден днес може да завършите с театър. От 20 часа и 30 минути на откритата сцена на Театър София актьорите Мила Банчева, Невена Калудова, Пламен Манасиев и Юлиян Рачков ще представят постановката «Няма да платим, няма да платим».
Текстът е на италианския драматург Дарио Фо, а режисьорът Еди Москов, който споделя, че спектакълът засяга това, което се случва в момента. Безпаричието и готовността на хората да не се съобразяват с никакви указания. Тази вечер в кино Люмиер Лидъл може да гледате филма Марсел Дюшан – Изкуството на възможното, част от програмата на фестивал за документално кино Master of Art. В него режисьорът Матю Тейлор ни запознава с творчеството на френския художник Марсел Дюшан и изследва как неговите революционни идеи от началото на 20 век продължават да влияят на изкуството и културата през 21 век. Филмът включва интервюта с едни от най-изтъкнатите познавачи на Дюшан и творци, сред които са Марина Абрамович, Джозеф Косът и Джеф Кунс. Началото на прожекцията е в 19 часа и 45 минути. Слезе от хълма и тръгна. Тази вечер от 20 часа и 30 минути в кино Кабана може да чуете наживо някои от най-известните произведения на български писатели, част от културния проект Поетите в изпълнение на съвременни актьори. В него Малин Кръстев, Бойко Кръстанов, Захари Бахаров и Теодора Духовникова рецитират творби на Димчо Дебелянов, Христо Фотев и Никола Вапцаров. За по-малко от 2 години проектът Поетите, тръгнал от идея в социалните мрежи, се превръща в едно от най-посещаемите събития на българската сцена. И така, обещаният първи разговор е за фестивалите, и то някои от най-обичаните български фестивали, които някак си успяват да се справят в едни изключително трудни условия, което, смея да кажа, уважаеми гости, Сава Димитров и Найо Тицин, не се случи с много, много по-големи, много по-мощни световни фестивали, които просто вдигнаха ръце. Как успява един от най-обичаните, един от най-старите фестивали в България, какъвто е Аполония? До последния момент, в крайна сметка, имаше толкова много въпросителни, но той се случи, както се каза, и аз бях там, и аз вино пих, и аз видях. И брадата си смет напоих, както се казва. Да, и напоих, и беше страхотно, и енергията беше невероятна. Ние го направихме с голямо упорство. Смятам, че това, което и каза Найо, много е важно да има човек, който да мисли за бъдещето и да има човек, който да иска да отстоява това изкуство да победи. Казвам го, защото до последния момент, буквално месец преди да се случи фестивала, с Маргарита Димитрова, нашия артистичен директор, водехме диалози, неспирно. Да го има, да го няма. И се радвам, че нейната упоритост, разбира се, надделя. Фестивала го имаше, той стана. Той се превърна в, може би, модерната дума хит на сезона. Абсолютно. Защото ти беше в Созопол, Найо също беше в Созопол. Правостоящи, желание, плачещи хора без билети. Беше изключително, как да кажа, затрогващо. Огромното желание на публиката да види неща, които не са показвани дори в София. Имаме щастието да се похвалим с 14 премиери. Да, кино, много малко са... всичко. Театралните ни спектакли бяха изнесени на ново пространство. Фестивала намери нови места, на които да се случва. Намери нови форми да се случва. Всичките театрални вечери, както знаете, фестивала свърши вече, се проведаха в едно ново пространство, в старото кино в Созопол. Всички спектакли бяха представени по един много интересен, оригинален, мога да кажа, начин за възприятието на публиката. Без декори, без особени, как да кажа, облекла за самите актьори, без техните реални декори, в които се случва спектакъла. Но с изключителна актьорска игра и с, разбира се, великолепно подбрани текстове за съответно пиесите, които бяхме поканили. Повечето от софийските театри намериха за първи път сцена и всъщност това се превърнаха в едни предпремиерни спектакли. Продължаваме именно с така усилието, с желанието да случиш културен процес въпреки обстановката, въпреки ограниченията, въпреки далеч по-слабите и финансови приходи, което е съвсем логично предвид ограниченията. За съжаление, ограниченията на РЗИ и начина, по който трябваше да се изпълнат залите,
публиката, която да присъства в тях, представляваше наистина сериозен проблем за нас. Тук трябва да изтъкна обаче изключително важна роля на община Созопол, защото те са нашия основен и най-важен партньор. И тук трябва да благодарим на ръководството на община Созопол за това, че застанаха зад нас и казаха: правете каквото трябва, ние ще помогнем с всичко възможно, и така и стана. Имаше създадена организация, ред за влизане на публиката. Влизане, излизане. Имаше, да, всичките онези процеси, които предполагат тази пандемична обстановка, така да кажем, защото така живеем в такава ситуация, явно сложна ситуация. Намерихме начин. И се радвам, че се случи така. Да, аз ти предлагам да продължим напред, да покажем на нашите зрители всъщност какво се случи на фестивала. Наистина ние бяхме там. Вижте какво видяхме. Шестото издание на празниците на изкуствата Аполония се състоява в рамките на 6 дни. Въпреки че фестивалът беше по-кратък от обичайното, програмата беше изпълнена с запомнящи се събития, в по-голямата си част премиерни или предпремиерни. Аполония започна с представяне на новия албум на Живко Петров със специалното участие на Людмил Ангелов. Една от очакваните литературни срещи беше премиерата на Време убежище на Георги Господинов. Но всъщност се оказа, че Физика на тъгата преди 10 години отново нейната премиера беше тук. Изобщо за важните ми книги Созопол е мястото. Всички тези случайни срещи по улицата с хора са най-хубавото нещо, което може да се случи в Созопол по това време на есента. И тази година фестивалът привлече големи имена от класическата музика. За повечето от тях концертите бяха особено вълнуващи, тъй като това бяха едни от първите им срещи с публиката след изолацията. След 5 месеца пауза човек се чувства много добре, като отива на работа и когато върши това, което обича, разбира се. Мисля, че хората са зажадняли за красива музика и още за изкуство. Майсторски клас на Аполония проведе Орлин Анастасов. След 20 години успехи на големите оперни сцени, отскоро той отделя време за занимания с ученици. Първият майсторски клас на Орлин Анастасов е бил в Петербург в началото на годината. Радвам се, че първият такъв, който прави изобщо в България, е точно тук в Созопол, защото няколко пъти така ме каних от фестивала като изпълнител и все нещо се получаваше. Никога не съм бил и не съм участвал, без значение в каква роля. И затова съм много щастлив наистина, че съм тук и благодаря за поканата. По 5 събития на ден представиха празниците на изкуствата в Созопол. За разлика от други години, изложбата беше само една и беше посветена на професор Андрей Даниел през фоторазказа на Стефан Джампазов. Да, наистина приятна спомнит, както се казва на руски език. Беше хубаво, беше красиво, беше препълнено, така ли е и с Master of Art, най- от твоят фестивал, който аз много обичам като истински фен на документалното кино и на изкуството. Ами, изненадващо, залите са доста приятно пълни. Поради цялата ситуация бяхме принудени да изнесем и прожекции на открито, което допълнително добави нова публика. На София Summer Fest имаше 3 дена абсолютно пълни продадени прожекции по 3 на ден, въпреки дори слънцето, което печеше над главите на хората, просто се пълнеше. Сега продължават на открито прожекциите в кинодвор на улица Шипка, което е едно прекрасно място. Времето ни позволява, наистина. Това е много голям късмет с времето в момента, защото септември е един доста
особен месец. Колко полонски нощи сме се крили под козирките. А изведнъж хубавото време наистина допринася и повече хората търсят откритите пространства, отколкото закритите места. Разбира се, когато ние бяхме, се виждахме с вас през април, когато направихме дигиталното издание, да, което също беше една смела и рискована крачка, защото, в крайна сметка да си кажем, киното се прави и е хубаво да се гледа на голям екран. Естествено. Но понякога правиш някакви компромиси, за да продължиш напред. Както компромисът с това да направим дигитално издание, онлайн издание през април, така и сега пък да излезем и на открити сцени, всъщност се оказват, че са положителни промени, положителни стъпки. Аз в момента, честно ще ви кажа, не знам до година как точно кога да го структурирам фестивала. Дали да си продължим да сме през април, или пък да използвам добрият опит и добрите идеи, които се родиха тази година, и да отидем в по-летни месеци, може би, за да ползваме пък открити пространства. Защото да не си правим илюзиите, COVID-а няма да свърши с нареждане от някого. Или пък, като има ваксина, като има ваксина, ще свърши. Да, но, 4 месеца, казват. Така е, но в същото време хората много трудно ще се върнат в затворените помещения в залите. Това е което... Тя ваксината ще се намери, но обръщането... Да, психологията е по-друга. Ще забави този процес. Иначе тази седмица при нас предстоят... Вчера беше пълен салонът на премиерата на Реквием на Жоро Тошев, филмът за Емил Чакъров. Прекрасен филм в Одеон. Утре очакваме също пълна зала за филмът Петолиния на памет. Прекрасен филм на Марио Кръстев за три поколения музиканти. Владигерови младши, които разказват за баща си и за дядо си. В петък е на Борето Колев новия филм Чакащи артисти с Касиел Ноа, Шер, Красимира Козманова, Ливия Марвилия и Стефка Янорова. Един филм Откровение за любовта в театъра и за всичко в театъра. Така че българските заглавия продължават и тепърва. Нашият фестивал в момента тече продължава до 24 септември. На 23 септември ще обявим наградите. Международното жури още гледа онлайн. Тази година нямахме възможност да посрещнем чужди гости. А и никой не иска да пътува в самолет и така нататък. Но така, само смелите ще продължат и ще успеят. Точно така. Точно така е. И всъщност това са големите уроци, които разкриват пред всички колко сме добри, как успяваме да справим в условия на криза. Защото вчера, и ще ти дам веднага думата, Сава, извинявам се, вчера стана дума с един приятел германец и говорихме в Германия, нали? Ние не можем да се сравняваме в Германия, нямаме никаква възможност, но там наистина кризата се преодолява методично, с абсолютна яснота какво трябва да се прави. Всяко място, което е освободено заради COVID ограниченията, се купува от държавата и се дава на съответните фестивали, институции и така нататък. Тоест неща, които аз дълго време плаках и посърнал се прибрах в дома си. Но ние имаме други пък форми на оцеляване. Точно така. Уви, в България ние подобно нещо няма да получим от държавата. Не. В този смисъл. Тук за мен е важно да кажем, че все пак Министерството на културата върши своята работа и подкрепя фестивалите. Това е много важно. Важно е да кажем, че всеки един фестивал, който е намерил тези нови форми, той спокойно може да ги доразвие. Давам веднага примера с нашия фестивал, защото той вече наистина свърши. Но ние си извадихме нашите изводи. За първи път нашата литература беше на открито в един прекрасен двор. За първи път публиката беше събрана по един по-интимен начин на концертите, които правихме в амфитеатъра. За първи път изцяло класическата ни програма беше изнесена в тази зала, нашия амфитеатър, където се установи, че пак можеш да усетиш интимността на тази красива класическа музика. Пак можеш да усетиш онзи дух, който е витал преди 100 години. И това е най-важното. Мисля си така, всъщност духа на изкуството победи
сложната ситуация. Желанието на хората, както и Найо казва, желанието ти да направиш нещо, да не се оставиш, ситуацията да те повлече в безвремие, в време, на което да нямаш решение за нещата. Това е важно. Важно е да имаш хора, които мислят как да преодоляват нещата. Това за мен е извода от нашия фестивал. Извода от това, че когато има добра идея и когато има кой да я случи, не обичам да я случи, защото да я случи, твърде е политически седи ужасно израз. Много труд, за който публиката не си дава сметка и слава Богу обаче оценява. Да, тя оценява крайния резултат обаче. Точно така. А дали ще се провалиш въпреки усилията или ще успееш въпреки усилията? На тази това маса няма провалиш. Няма, наистина тази маса и няма. И трябва да подчертаеме и да отчетеме наистина заслугите на местните, на общините. Бургас, вашия фестивал и историческия фестивал. Изключителна подкрепа. Няма как да се случи без подкрепата на Бургаска огромна община. Огромна помощ и разбиране. Созопол общината. Няма как да се случи Аполония без подкрепата. Нашия фестивал няма как да се случи без подкрепата на Столична община. Ние сме част от културния календар на Столична община. Това трябва да се казва, защото нихилистичното говорене много лесно засмуква масите. Нека да казваме и какво хубаво се прави и какви критики има. И когато нещо добро е направено, и нека да споделяме този успех на тези фестивали с хората, които са допринесли с каквото могат, за да се случат. Окей, ние сме създателите и реализаторите на тези фестивали, но нека да сме честни. Да, точно така. Истината е, че трябва да кажем, че нашите партньори, аз ги наричам партньори, не ги наричам спонсори, дори. Защото въпреки, че те ни дават и средства, и ни предоставят, ако щете, дори просто легова база в техните прекрасни хотели, без тези хора на местно ниво, невидими, и съответно, по-големи структури, които, разбира се, ние рекламираме, смятам достойно, те намират своето место и биват добре отразени, ние трябва да ги споменаваме. Това са хора, които в тази сложна ситуация, а тя наистина е сложна, отдадоха малкото, което могат да отделят, но го направиха с удоволствие и с ясната цел, че те поддържат нещо, което трябва да продължи. Абсолютно съм съгласен, че всички трябва да бъдат. По същия начин ние дадохме, защото не го казахме сега, но то е важно. Ние нашата награда я дадохме. Дадохме на Живко Петров, защото той направи един страхотен албум. Творецът не спира да твори, когато е в тази ситуация. Той продължава да твори. Представянето на неговия нов албум е доказателство за това, че COVID не може да спре творческата инвенция, както говорихме с теб преди това, и не може да спре желанието на артиста да създава изкуство. Слава Богу, на нашия фестивал се представят най-добрите. Правилно оценени, подредени и смятам, че те са наистина с достоинството, което имат като артисти, доказват, че българският духа на изкуството е жив. Благодаря ви, точно така е. Благодаря ви. Както казвам обикновено, вирусът на изкуството е по-силен от всеки друг вирус. Веднъж влязъл в нас, не може да излезе. Съгласен съм и ви благодаря за това, което правите, защото само това променя средата около нас качествено. Благодаря. Сега отиваме към зала България, както обещахме. Там е Даниела Лалова. Здравей отново, Дими. Като вече малко по-рано споменахме, започна фестивалът Софийски музикални седмици, а до мен вече е доцент доктор Матю Георгиев, с когото ще си поговорим повече за фестивала. Здравейте! Здравейте! Какво да очакваме тази година от програмата? Какво сте ни подготвили на нас, на зрителите? Програмата е много богата. Има над 50 концерта, прояви, представяния на книги, на дискове и така нататък. Той вече започна, както казахте, и ще продължи до 1 октомври. Разбира се, акцентите са върху годишнините на Бетовен с необичайни рекурси към него, например 6-та симфония за пиано в преработка на Лист или тройния му концерт, изпълнен от Арденца, само от трио. И много български годишнини, 60 години на Христо Йоцов, с специален концерт в Софийската градска галерия, сред акварелите на Кочо Щъркелов. Ще има картини от една изложба на Мусорски за джаз трио. Йордан Гошев, Кирил Илиевски, Андре Букурешлиев,
Това са годишни, които отбелязваме с голямо удоволствие. Симфоничният гръбнак на фестивала е от Софийска филхармония, с изключително силни солисти и програми. И Борис Белкин, който предстои, Гидон Кремер, разбира се, Саша Гьоцел, това е украшение за всеки фестивал. Но има и нещо като своеобразен преглед на българските оркестри, тъй като от години не са идвали Врачанска филхармония с българска програма, Габровския камерен оркестър, а и ще отбележим 170 годишнината на първия български оркестър с Шуменската симфонията. Малко по-рано тази година, както знаете много добре, през март месец ни сполетя тази COVID-криза, борбата с вируса и много фестивали бяха отменени. Това е и темата в студиото днес, така че отправям този въпрос и към вас. Как реагира фестивалът Софийски музикални седмици? Как в момента се чувствате и как се справяте с това? Въпреки това ви успявате да го поставите, той се състои? Преди всичко той беше отложен. Но не с една година, както направиха много и световни и български фестивали. Отложихме го за септември и сега го реализираме почти в пълния обем. Разбира се, наложиха се някои промени. Някои гости от по-далечни дестинации, като Съединените щати или Япония, не могат да дойдат, но ние използваме възможността виртуално да ги включим в нашите програми. Нашия слоган тази година е «Елате при нас и се заразете с оптимизъм и вдъхновение» или «Сложете си корона от вдъхновение». Публиката идва с голямо удоволствие, мисля, че тя е зажадняла, а и спазвайки всички санитарни изисквания, мисля, че няма никакъв проблем. Напротив, за мен музиката е лекарство и повишава имунната система на човека. И един по-кратък въпрос. Каква е личната ви нагласа? Толкова години се занимавате с този фестивал. Вярвам, че го приемате емоционално това, че можеше да бъде отменен. Сега се състои. Има и виртуални варианти, както каза. Сега много фестивали минават на такава смесена форма, но ако няма съпреживяването в залата, нали, сценичните изкуства не могат да постигнат този своето предназначение и да достигнат до публиката в този истински свой блясък и потенциал. Така че за мен контактът с публиката е много важен и винаги ще се стремим дори в по-малки зали или в по-камерни форми. Това е изключително необходимо и ако не напълним залите, може би ще напълним лудниците, така си мисля. Все пак, отново препратка към студиото. Изкуството е по-силно от вируса, както казаха нашите гости, така че ние пожелаваме успех и пълни зали. Благодаря ви. Благодаря. Важно е да кажем, че фестивалът продължава до 1 октомври, а програмата може да следите на уеб страницата на фестивала, както и в социалните мрежи, предимно във Фейсбук. Сега анонсираме един репортаж на пианистката Анжела Тошева, която участва в Софийски музикални седмици. Тази вечер ще представи клавирен рецитал, който се казва «Корона от звезди». И това е третата част на фантазията Опус 17 от Роберт Шуман, композирана по последната песен от Бетовеновия цикъл на далечната любима. Концертът е с начален час 19 часа. Колеги, към вас. Тъй като първата половина на годината премина под много голямо объркване по отношение на концертния живот, както у нас, така и по света. И в този смисъл годишнината на Бетовен, т.е. 250 годишнината от рождението му, остана в страни, въпреки лично моите очаквания, на това да бъде година наистина посветена на един друг поглед, нали, много по-пълен и цялостен след това огромно негово достижение, на което ние сме свидетели толкова десетилетия и столетия. Този концерт е моето лично, бих казала, като правене на един монумент на неговата личност, но не в баналния смисъл, а чрез две много нетипични произведения, поне за нашата сцена. Едното от тях се казва песенният цикъл на далечната любима, което е транскрипция от Ференц Лист за соло пиано. А второто произведение, за него е малко да се говори, най-малко за това, защото това е короната на неговия клавирен, на неговото клавирно творчество. Това е сонатата Хамерклавир,
Мисля, че изключително събитие за мен, за това, че почти така на границата на мистичното изживяване, че мога да се докосна до това произведение, тъй като то не е възможно да се изсвири само с едно лично така голо желание, ако така мога да кажа. Това е концерт на човешкото поражение. В този смисъл, че няма нищо, което да бъде помпозно, да показва някаква страна, която не е чисто човешка. Тъй като е написано, т.е. произведението за хамер клавир говоря, в най-тежката част на живота на Бетовен. И имам чувството, че това, на което всички можем истински да се подложим, слушайки тази музика, която благодарение на Софийска филхармония и на Софийски седмици имам възможност да изнеса, тя ще ни даде един съвсем директен път, по който бихме могли да излезем от ситуацията, в която се намираме в момента. Концертът е тази вечер в Камерна зала България. Един от вас, който отговори на въпрос, много лесен въпрос, на нашата фейсбук страница, има възможност да спечели два билета. Въпросът е следния. Каква годишнина от рождението на Бетовен отбелязваме тази година? Побързайте, имате възможност да получите два билета за концерта до вечера. А ето с какво продължаваме в предаването. Култура БГ остава да видите. Преди началото на Международния фестивал на документалния исторически филм ДОК. Повече от 120 късометражни филма в двореца във Варна. Браво! Премиера на катастрофа в театрална работилница с Фомато. Може би да му затъкнем устата. Останете с нас! Още един фестивал, който ще се проведе въпреки кризата, започва на 17-ти в Бургас. Фестивал на документалното историческо кино ДОК. За него ще говорим с Атанас Киряков, който ще бъде председател на журито тази година. Здравейте! Добър ден! Добре дошли! Вие не сте гледали все още филмите в програмата? Не съм гледал, но така от описанието, което имам за, така, за всеки филм, има ли много интересни теми, много интересни неща. Любопитно е два филма, свързани с Тръмп. Много ми е любопитно също има един филм на руски режисьор Лозница, предполагам, че е руснак, във връзка с голямата чистка в Русия през 36-38 година, с много интересни архивни кадри. Много интересни филми. Филм за проблемите в изследване психоаналитично за нацистската идеология, начина на мислене и влиянието днес в младите германци. Много интересни теми. Въобще, аз бях така много приятно изненадан за съществуването на този фестивал. Той е вече трета година. Почетен председател е професор Стоянович, Петър Стоянович, историк. И чест прави на община Бургас, че в това смутно време продължава да подкрепя този фестивал. Той ще бъде в... Ще има три насоки. Едното е конкурсна програма, другото е, второто е съпътваща програма с различни филми и третото е така наречената академия, където историци, журналисти ще изнасят лекции пред ученици от гимназията на закрити проекции. Професор Пандурски е един от тях, Георги Милков. Така. Журито е съставено един поляк, Павел Вендорф, който е изглежда любопитен на личност. Бил оператор, режисьор, продуцент, има собствена студия или нещо такова. Любопитно е. Юлиана Рот е професор по интеркултурна комуникация в университет в Мюнхен. Георги Милков, журналист, моя колега Джеки Стоев. И така, надявам се, че ще бъде интересно преживяване. Има една единствена награда, Гран-при,
няма да се дават такива утешителни награди. Ще има наистина най-стойностния филм. Надявам се, че ще имаме консенсус в определението на този филм и че този филм по някакъв начин ще може да се види от българската публика по-нататък. Това е много важно. Тук искам да се включа, да. Надявам се, че БНТ е място, където би трябвало такива неща да се показват, такива филми спечелили особено награди. На времето имаше такъв регламент, но аз имам, например, такава случка. 77-ма година моят филм спечели Златен ретон. Но беше толкова страшничък за замърсяването на въздуха, че въпреки договора да се излъчи, филма не се излъчваше. Но ми се струва, че всякакъв филм, който спечели някакъв награда или нещо, му се обърне внимание от обществеността, би трябвало да намери място в БНТ и да се излъчи, да го видят повече хора. Да се включа в, като казвате, за зрителите, не само за БНТ, и четвърто важно за този фестивал, гостите и жителите на Бургас ще могат да гледат филмите на две места, като вход свободен. Наистина, филмите, доколкото и аз успях да видя от чудесния сайт на фестивала, който зрителите могат да посетят, filmfestivalburgas.com, са много интересни. Прожекциите са в център Флора и в морското казино предстоят. Така че този фестивал ще има голяма аудитория, поне що се отнася до Бургас. Има филм, интересен филм за руснаците и Путин. И има филм за Чечня, за така нареченото пречистване на кръвта, операция, безнравствена операция на властта. Много любопитни са теми. Да, става дума за политика срещу LGBT, да, хората точно с ориентация в Чечня в момента. Много, много, много любопитни теми. Дано и филмите са любопитни, защото понякога такива филми могат да бъдат изкучни. Ето, това е ролята на журито вече, да прецени доколко темата, доколко самото създаване на филма са важни. Аз съм така, съм част от това събитие. Такива събития е радост за всеки кинаджия и въобще за българската публика. Колкото повече фестивали има, а то има достатъчно, стигат те да бъдат, да достигат до повече до публиката, по-голяма част от тях, произведенията от до по-широка публика. Нашите зрители виждат някои от трейлерите на 10-те филма в конкурсната програма. Те са толкова 10 филма. Вие споменахте процесът на Сергей Лузница, мисля, че кадри от него. Тръмп, анатомията на един мъж на Фредерик Митеран. Казахте, това е сериозен автор. Фредерик Митеран е известна филмча. Да. Любопитно е да се види какво е направил в отношение на това. Не знам доколко, в какъв исторически аспект е погледнато, защото пише анатомия, може би той разглежда миналото на Тръмп и неговото, как е достигнал до тази позиция. Абе, любопитно е. Въобще, документалното кино е моята страст и Как винаги няма да е вашата страст, като целият ви живот е посветен на него? И всяка една тема, която излезе така на бял свят, аз имам вече един готов филм, който не можем да го покажем заради пандемията. Надявам се скоро да има такава възможност. И имам и други теми. Кой е той? Искате ли да го съобщите? Това е един филм за една жена, българка, баща е убит от комунистите 44-та година. Тя успява да се измъкне с един брак от един англичанин. Преди това обаче не е смачкват от боя в Държавна сигурност и накарват да подпише, че ще бъде агент. И нещата се развиват много интересно, много и в чужбина и така нататък, докато най-после тази жена намира спокойствие на един остров в Индийския океан, остров Маврици, където 25 години тя върши една изключително благотворителна дейност, благодарение на позицията на съпруга си, като помага, създава болници, центрове за увредени хора от ураганите, за психически увредени хора и така нататък. 25 години върши тази невероятна дейност, прокудена от България. Това така също любопитна тема. Надявам се скоро да излезе филма, да можем да го видим. Вие бяхте гост тук по повод темата за 9 септември. Да. И сега на предстоящия фестивал съпътстващата програма, вие участвате
с два филма. Един е «Горяни», за който говорихте, а другия е «Преходът» или «Какво стана с нас». Изобщо тази съпътстваща програма е посветена на нашия преход. Ами много. Значи, темата на фестивала е падането на Берлинската стена, така че това е свързано. И нищо, че е съпътстваща програма. Това са четири филма. Филма, който ще е показан, е един вариант от 2 часа, а иначе това са четири филма, които са излъчвани вече от БНТ. И там говоря за прехода, какво ние усещаме от този преход, какво стана с нас по време на този преход, като има едни сравнителни такива моменти с Македония, Естония и Германия. Там подобни вълнения на хората, подобни събития, как са се случили, по какъв начин. И мисля, че филмът е любопитен и поне след излъчването по БНТ много хора ми се обадиха да кажат, че са били, че са намерили своето усещане за прехода в филма. Различни филми, които ще дадат авторови гледни точки, режисьорски гледни точки към тези 30 години. Споменахте преди минути в нашия разговор за един филм преди 89-та година, който е получил награда, но не е бил излъчен. 77-ма година. И въпреки... Казва се «Да спасим въздуха». И е получил награда все пак. Но искам да ви попитам... Тогава да, системата беше такава. Имаше едно оплакване в Политбюро за такъв филм, че филмът е правен в вражески централи. Изпратиха една комисия, която да гледа. Додоха 3-4 пъти да гледат филма. И накрая решиха, за да не става скандал, пуснаха го на фестивала в Пловдив, една прожекция. И повече 17 години аз не можах да си взема копия да гледам така филма. Така наречените филми в чекмедже. А там пък се случи, че имаше един от така доеяните в киното, Бай Захари Жандов, който беше председател на журито, и взеха, че му дадаха награда. Днес каква е ролята на документалното кино? Крие ли то, разкрива ли теми, които не намират досег дори в медиите, много в публицистиката? По-истински от документалното, от игралното, защото документалното кино е много по-мобилно. Могат да се правят повече филми, документални. И виждам от кандидатстванията във филмовия център по различни теми, че всеки път има все повече и повече кандидати. Някъде разбрах, че последната сесия има 50, около 50 проекта. За съжаление ще дадат подкрепа на 2 или 3, което е много малко. Но има млади хора, които се явяват с едни теми неподозирани за нас, на моето поколение, но които са много любопитни, много интересни. И колкото повече документални филми се правят, толкова по-скоро трябва да се показват по БНТ, не толкова по другите телевизии, колкото по БНТ, защото те са дъхът на времето. Дъхът на времето, това е документалното кино, хубава рамка, хубав финал на този разговор. На добър час на фестивала, който започва на 17-ти. 10 страшно интересни заглавия в конкурсната програма, съпътстваща програма и вход свободен за прожекциите на фестивала в Бургас. Благодаря ви много. Сега продължаваме с фестивалите във Варна. Наскоро, на 13-ти всъщност, завърши Международния анимационен фестивал. Гран-при получи «Физика на тъгата» на Теодор Ушев. Честита награда, както той писа в социалните мрежи, най-сладко е признанието у дома след многото награди, които получи «Физика на тъгата». Сега обаче започва друг фестивал във Варна, този на късометражното кино в Двореца, или както е кръстен, In the Palace. Повече за него ще научим от Ива Георгиева. Здравей! Здравейте отново. Наистина една изключително интересна седмица предстои тук във Варна за любителите на късометражното кино. Аз вече съм в фоайето на фестивалния комплекс тук на входа на Морската градина и зад мен можете да видите плакати на някои от късометражните филми, които ще можем да видим тук в кинозалите до 22 септември. Иначе припомням, че фестивалът In the Palace е единственият фестивал в България, който има право да предлага за номинация късометражни филми
български и чуждестранни, анимационни и игрални на Академията, която връчва Оскарите. Така че това е наистина един сериозен фестивал. Сега повече по тази, по още много теми, ще си поговорим с неговия директор, господин Цанко Василев. Здравейте! Здравейте! Приятно ми е. Започвам наистина с това, че във Варна следващия уикенд всъщност зрителите ще могат да видят някои от тези филми, които вие сте селектирали миналата година и които са били селектирани и от Оскарите. Какви са тези заглави, какво е интересното и за вас, какво означава това? Да, нека да припомня, че на последните награди, които Академията връчи, 25% от филмите, които бяха селектирани за награда, бяха филми от нашата селекция. Ние за тази година сме фестивалът, който има най-добра резултатност от филми, попаднали в полезрението на Академията. А сега тази година ще видим новите филми, които сме селектирали, които сме подготвили и които ще изпратим на Академията, за да може, разбира се, да видим какво ще се получи и какво и очакваме, разбира се, най-накрая и български филм да попадне на добро класиране в тази класация и награди. Нека да тръгнем към фойето, за да видят зрителите след малко и начина, по който сте обживели това пространство, наистина един от малкото фестивали, които успява да направи това. И да ви попитам, в началото в анонса казах, че има доста повече български филми. В какви програми ще се включат те? Какво е интересното при тях? За нас тази година фокуса е, разбира се, българските филми, българските артисти, които участват в българските филми и възможността те да бъдат показани в зала. Присъствието и показа на филми в зала за нас е изключително важно, защото всеки може да гледа хубав филм навсякъде, но да се види и да се преживее селекцията, която ние сме подбрали в зала, заедно с актьорите, които участват в тези филми, заедно с авторите, и това да може да се случи в уникалната зала, лилавата зала на фестивалния комплекс във Варна, е изключително преживяване, защото това е най-големия екран и най-качествената прожекция, която може на един филм да му се случи. Сега тази година COVID и на вас ви се отрази по някакъв начин. Журито и самите участници, журито всъщност ще присъства, участниците няма да могат, но пък имате много интересна изградена система. Зрителите все пак ще могат да зададат своите въпроси към хората, които стоят за тези филми. Разкажете ни повече. Да, всички български участници ще бъдат тук заедно с целите си екипи и с актьорския си състав. Това обаче няма да може да се случи за чуждестранните филми, което ще бъде жалко, но за сметка на това пък всеки ще може да се свърже с тях, да гледа техните филми тук в зала, както и в онлайн платформата, която ние ще ползваме тази година. Тя е платформа на испанската телевизия, нарича се Festhom, и тя ще даде възможност да авторите от чужбина да присъстват на прожекциите, да гледат филмите на своите колеги, и разбира се, този нетворкинг, който е много важен за нас, нали, това общуване между артисти и конкуренцията, която реално създава фестивал, да продължи да бъде такава. Нещо много важно за вашия фестивал е една традиция. На 21-ви ще има такъв pitching day, в който млади автори ще могат да представят своите идеи за филми. Какво следва всъщност за победителя, за този, който е избран? Ние имаме фонд, който от години формираме за подкрепа производството на късометражни филми. Това е нещо, от което няма да се откажем, защото целта на нашия фестивал е да бъде полезен. Полезен за да открива таланти и полезен да открива филми, в които да инвестира. На 21-ви ще покажем и ще дадем възможност на нови хора, на нови проекти да видят, да започнат работа, за да може следващата година да ги видим в зала, да ги видим на екран. Това е важно за нас, важно и за тях, защото все по-често възможността да финансираш своя артистичен продукт е невъзможно и все по-трудно се намира възможност за достъп до индустрия. За нас това е кауза и ние ще подкрепим всички проекти, които сметнем, че си заслужават. Много ви благодарим. Всичко, което ми казвате, е изключително интересно. Изключителни заглавия, които предстоят. Документално, игрално, анимационно кино. Всеки може да погледне програмата на фестивала и да избере това, което на него му харесва. Към теб, Дими. Благодаря ти, Ива. Тази вечер в камерната зала на театрална работилница Сфумато ще се състои премиерата на спектакъла «Катастрофа», който съдържа произведенията «Прес-конференция», «Нощ», «Последна чашка» от Харолд Пинтер и «Катастрофа» от Самуил Бекет. Режисьор е Антон Огринов. Вижте повече в следващия репортаж.
Нашия спектакъл е изграден от няколко кратки пиеси. Една част от тях са на английския драматург Харолд Пинтер, друга част са на Самуел Бекет. Цялото се казва Катастрофа. Но тези малки кратки пиеси са обединени от темата за властта. Интересува ни връзката човек-власт, тоталитарно мислене. Така че това са в някаква степен текстове, да, наистина различни като сюжет, но обединени от темата за властта и човек. Поглеждаме властта от различни гледни точки. В някои от откъсите, от кратките текстове, това е ироничен поглед. Но да, властта е във всякакъв смисъл. В семейството, човек-човек, човек-власт, тоталитарно мислене. Така че, да, в откъсите има някои откъси, които са свързани с така семейната институция. И там по някакъв начин също оглеждаме този проблем. Само недомлъвки, никаква яснота, превръщица. Що за глупост? На другите теми, които по някакъв начин се пресичат с това, което сме мислили, са темата за човека и несъзнаваното. Колко в някаква степен сме марионетъчни като същества, колко не принадлежим на собствените си намерения по някакъв начин много често, как се заричаме да следваме нещо и съвършено веднага след това изневеряваме на самите себе си, като че ли има нещо по-голямо, по-мощно от нас, което ни движи отвъд нашите намерения. Какъв беше този звук? Кой? Стори ми се, че чух да проплаква дете. Нищо не се чу. Стори ми се, завършваме се, че с дете, тази кратка пиеса на Бекет. Катастрофа, тя е свързана с това, което се е случило с чешкия дисидент Вацлав Хавел. Може би това е един интуитивен избор. Моето първо представление, което направих като моят дебют като режисьор, беше от пиеса на Вацлав Хавел «Вернисаж». И може би така интуитивно имам и сантимент към този автор. Но тази пиеса, въпреки че Бекет не е постъпвал по този начин, тази пиеса е написана специално за това, което се е случвало с Вацлав Хавел в периода му по време на комунистическа Чехословакия. Така че това може би един интуитивен избор от моя страна, но аз имам пристрастие и към Вацлав Хавел. Дори в началото имах намерение да включа може би някои негови кратки пиеси, но в крайна сметка се спряхме само на тези два автора. Завършваме днешното ни предаване от столичната галерия Лоран, където е разположена изложбата Константин Каменов «Черно и бяло». В нея могат да бъдат разгледани както ранни, така и по-късни произведения от творчеството на карикатуриста. Изложбата продължава до 3 октомври. Гледайте ни утре, започваме в 11. Константин Каменов е карикатурист от началото на 20 век. Интересното е, че той е роден в София. Малко са художниците, които познаваме от това време. Те всички идват насам, притеглени са към София, но този, както и например Константин Щъркелов, са истински софийски творци. Изложбата в галерия Лоран мога да кажа, че съдържа две по-големи колекции. Подредили сме ги именно така, като започваме с 34-та година, карикатури около 19-майския преврат. Тема, оказваща се в момента, е изключително актуална от към образите, които виждаме, защото излагаме такъв проблем с ротативни машини. По това време имало, нали, скандали с хазарта. Разбира се, говорейки за преврат, оставки, разбира се, нали, такива предшестващи всички събития, опити чрез кадрови промени да се реставрират партии, тогава Национал-либералната партия. Така че изложбата в първата си част, макар и отнасяща се за събития почти 90 години
по-рано от днес, се оказва изключително актуална. А втората по-голяма част от изложбата са работи на Каменов, които той рисува след като излиза от Централния софийски затвор. Бих казала, че изложбата е интересна не само за специализираната, но и за широката публика. От една страна, тя обогатява нашето знание за историята на нашето изкуство и нашата публицистика. Затова да кажем, че специализираната публика ще намери нещо за себе си, но всички останали, които биха посетили тази изложба, освен че надявам се да се посмеят малко, ще научат чрез миналото доста, според мен, и за настоящето. Защото ние виждаме как събитията тогава са се развили и до какво са довели някакви сходни на днешното време случки. Всеки един човек, познавайки миналото си, мисля, че по-добре може да разбере настоящето и да мисли за бъдещето.